Винаги следвам някакви правила. Следа борсите, следа пазарите. Гледам да разпределям риска. Продавам една част от продукцията така по време на жътва, другата част се задържам и по този начин така работя. Този внос също така и ни пречи. Нали? Трябва да има някакъв баланс. Държавата ни даде сигурност, да може ние да произвеждаме и да си по този начин да си продадем нашата продукция на българския пазар. Кооперативи трябва да има. В Европа това нещо го има от години и е работещо и се вижда, че работи. Нищо лошо няма, но българина той е свикнал сам да воюва за себе си и когато трябва да влезне в съдружие с някой друг човек или в кооператив, все така тъй в него някаква мисъл, че някой ще го излъже, нещо ще го подмами и може би оттам идва тази несигурност все още за кооперативите в България. Към момента, до преди години всъщност, беше възможно да следваме правила за пазари и да имаме предвидимост кои моменти, кои месеци да задържаме продукция, кога да реализираме, кога да купуваме също така торове, препарати и прочие. Но в последните 2-3 години пазарите са толкова волатилни и толкова непредвидими, че се налага да поемаме рискове в нашите продажби и съответно в нашите покупки, без да имаме ясна гаранция, че това решение е правилно към момента. Тоест избираме една техника на разпределяне на риска във времето. Ние без тях и те без нас няма как да се случват нещата. Най-евтиното производство винаги е това, което е най-близко и най-добрата цена, която можеш, е когато преработвателят ти е най-близко. Всичко друго са логистични разходи, които нито отиват при мен, нито отиват при преработвателя. Затова просто трябва да разчитаме един на друг и най-важното да открием някакъв начин да си влезем в обувките взаимно, иначе няма как да разберем какво е за тях да правят преработка на висока цена, а ние да продаваме продукция на ниска. Отговорно е много по-лесно, защото когато отиваме да продаваме един човек, той е сам за себе си. Но когато сме 5, 10, 100, ние всички представляваме някаква сила на това, което говори нашето производство. Съответно е важно за нас да намерим път към това да се разбираме и да търсим общия език, за да няма чувство на недоверие, чувство на това, че другия печели на мой гръб, а че всички сме заедно в едно производство, което е основно за нашите стопанства. Дигитализация. Имахме принципи след произвеждане на съответната култура, изчаквахме там до около месец-два и след това я реализирахме. Последните 3 години ни накараха просто да бъдем търговци, без да искаме да сме такива. За голямо съжаление в България, както и много други неща, са разделени. Всеки, както се казва, дърпа чергата към себе си. Производителите от една страна не искат да правят преки връзки с нас. Аз на този етап го виждам, че е много трудно, защото всеки се е концентрирал в даденото си стопанство и никой не иска да мисли на тая тема. И отново тук ще споделя, нали, колкото така и да ни е приятно, менталитета на българина.